От обработените протоколи става ясно, че избирателната активност за референдума е била 50,59 на 100. Хората, които са дали гласа си, са били. 3 милиона 487 хиляди 428 души. За да е задължителен вотът от референдума, избирателната активност трябва да е по-висока отколкото на последните парламентарни избори. Така, въпросите от провелото се в неделя допитване най-вероятно ще бъдат разгледани от народните избранници. По данни на ЦИК, публикувани в сайта й, отговор да на първия въпрос за мажоритарен избор на народни представители са дали 73% от гласувалите. На вторият за въвеждане на задължително гласуване на изборите положителен отговор са дали близо 62 на 100. А третият държавната субсидия на партиите да бъде по един лев. За всеки глас положително са отговорили 72% от участвалите в референдума.